Здравейте! На 25 декември, което беше преди няколко дни, се навършиха 50 години, половин век от създаването на една моя изключително любима група. Всъщност, първата ми любима рок група, първата група, която аз въобще започнах да слушам. Това е Iron Maiden. Те са безспорно една от най-великите рок групи. На времето наричаха heavy metal група, но в сравнение с метала от сегашно време, мисля, че техният звук по-скоро е към хард рока се отнася вече. Епохална обаче по мащабите си група, по приноса си към рок музиката, продължават да са активни, което е феноменално. Iron Maiden ги открих на времето, бях може би 12 или 13 годишен, благодарение на един мой братовчет, който е 10 години по-голям от мене. Той ги слушаше и той ми даде всъщност не ми я даде, а ми показа една плоча, която Войчо ми му беше купил на Life After Death, 1985 година, концертен албум, двоен. Плочата беше толкова красива, с такава невероятна обложка, която като се отвори, вътре бяха подредени много малки снимчици от турнето на групата, които аз с часове гледах. Бях ги научил наизуст просто тези снимчици и си мечтаех да бъда музикант един ден, да бъда на турне като тях. И така започнах да слушам още и още групи и всъщност станах музикант. Iron Maiden са наистина първата ми любов. Доста се натъжих, когато тази година Нико Макбрейн, техният барабанист, дългогодишен барабанист, се раздели с тях. Не съвсем, по-скоро няма да може да бъде на турне с тях вече, тъй като не е добре със здравето. Но по това време, когато ги слушах преди много години, все още не разбирах какво прави Нико. Реших обаче по случай този юбилей техен да запиша парче от любимия си албум техен, който е албумът Seventh Son of the Seventh Son, 1978 година. Този албум съм го слушал наистина до изтриване и сега, опитвайки се да свиря с една от любимите си песни от този албум, The Evil That Men Do, забелязах колко всъщност, разбрах чисто физически, колко голям е бил Нико Макбрейн, колко трудни неща е свирил реално. Неговия десен крак, който помпа с единичния педал непрекъснато единична инситини, с което създава заедно с Стив Харис с баса, създават конския троп от тъм, толкова характерен за групата. Всъщност разбрах, че Нико е свирил само първите две ноти от този ритъм. Така. Но с такава скорост и толкова постоянно в парчето и непрекъснато сменя с други ритми. Че ще чуете в този тъй как наистина по едно време ми умалява крака. Просто не мога да повярвам как този човек Нико е свирил толкова страхотно с един крак. И по това време все още е нямало квантизиране, нямало е компютърна обработка, те са записвали на лента. Така че Maiden са невероятни, 50 години, половин век съществуват. Това е наистина страхотно. Знам, че следващата година D26 идват в България, ще имат концерт в България. Много се надявам, но мисля, че е много малък шанс Нико да бъде с тях. Но все пак наистина е толкова страхотна една група да съществува, да продължи да съществува толкова време, да има постоянен успех. Мисля, че никога не са спирали да свирят. Може би имаха някакви там турбуленции по едно време. Началото на 90-те години смениха някакви членове. Брус Дикинсън по едно време ги напусна, но после се върна. Но общо взето групата си продължи половин век да съществува. Това просто е страхотно. Пожелавам го на всички музиканти да имат такива групи, да имат такова
такава невероятна кариера и да достига до такива върхове. Така че с радост споделям The Evil That Men Do и живот и здраве следващата година ще ви споделям всички свои любими банди от миналото и от настоящето под формата на клипчета. Ще се опитам да свиря техните неща, за да докажа на себе си предимно защо толкова обичам тези групи и какво съм намерил във всяка една от тях и в барабанистите им, което ме е трогнало на времето.